Здравейте, приятели! Казвам се Николай Христов. Аз съм бивш служител от районната администрация на район Младост. Преди 2 седмици направих видеообращение, в което споделих с вас информация, свързана с опоръчаните практики при реализация на важни социални програми, проекти и механизми. Очаквано, след разпространението на видеоклипа получих много обаждания. Изпратиха ми още сигнали за корупционни практики, имаше много коментари. Благодарен съм на всички, които ми се обадиха или ми писаха. Част от хората поискаха допълнителна информация и разяснение. Питаха ме защо не посочвам конкретни имена, защо чак сега говоря и други. Обяснението от моя страна е много просто. Искам да изчакам резултатите от проверките. А и през този период аз почти изцяло съм отдаден на подписката в подкрепа на гражданската инициатива за изграждане на Дом на културата в Младост. Все пак, от уважение към гражданите, към моите приятели и съмишленици, реших да направя нов клип, да направя някои уточнения, да информирам за някои междинни резултати от проверките и най-вече още веднъж да акцентирам върху проблемите. Използвам случая и да се извиня, че не винаги мисълта ми тече така гладко, допускам повторение, не винаги артикулирам правилно и други. Това се дължи най-вече на вълнение. Никога до сега не съм влагал толкова емоция при публично говорене. Дължи се на факта, че случващото се в районната администрация просто ме шокира. За някои неща знаех отпреди, за други предполагах, но истината е, че не съм очаквал наглостта на тези хора да я стигне чак до тук. Да се върна отново към конкретните факти и обстоятелства. Посочих, че служители, които заемат ръководни длъжности в служебната структура, са назначени в ръководни екипи на социални проекти и програми от кмета на района, с заповед или с граждански договор срещу едно доста прилично възнаграждение. До тук обаче нещата изглеждат нормално. Има проекти, трябва да има ръководители. Тяхното първо задължение е да организират информационно-разяснителна кампания, да наберат потребители, т.е. да формират целевата група на социалните услуги при спазване на определени изисквания. Това да са нуждаещи се хора, от подкрепа в домашна среда, лица с увреждания и възрастни хора. В подготвителния период, в периода на информационно-разяснителната кампания се включва и набирането на доставчици на социални услуги, така наречените асистенти или реалните извършители на услуги. След което на основата на списъка на потребителите, въпросните асистенти следва да се определят отново при спазване на определени изисквания. С последните, по предложение на ръководните екипи, кметът на района сключва трудови договори при всички условия на Кодекса на труда. Какво обаче се случва в действителност? Първо, информационно-разяснителната кампания, през която проекта да се представи и да се ставят списъци от двете основни групи, изобщо не се провежда. За пример може да се даде последния и може би най-добре финансиран проект – Грижа в дома. Въпреки че се стартира още в началото на юни, съобщението на сайта на района се появи 2 месеца по-късно, след като започнаха проверки. А въпросът с определението на асистентите приключи още през май. Тогава се започнали и плащанията по сключените договори. Защо се прави така? Ами за да се извърши първата стъпка към това, което аз нареках опорочаване на проекта. Или казано на езика на ежедневието, далаверата. При определението на асистентите, споменатите от мен служители, които по-нататък ще наричам лицата, използвайки ръководните си позиции и с цел извличане на лични облаги, предлагат договори за асистенти преди всичко само единствено на свои роднини, близки и приятели. Естествено, от пръв поглед могат да се, тук ще използвам дума, която не обичам, хванат само роднини по права линия от първа степен. Майка, баща, син, дъщеря, съпруг, съпруга, бивша съпруга с общи деца и други. Но и тези, които се назначават, съвсем не са малко, а някои са особено фрапиращи. Примерно, роднина от първа степен на едно от лицата е назначен с трудов договор като асистент, асистентска подкрепа 4 часа, с трудов договор Грижа в дома 8 часа, с граждански договор като обществен възпитател в друга комисия. Според няма нормален човек, който да повярва, че някой може да работи 12 часа на ден, каквото и да е било, камо ли за социален асистент. От тук възниква още един въпрос, който аз заложих в своя сигнал, и то е за качеството на предоставените от роднините на лицата услуги. Казано направо,
Аз се съмнявам, че изобщо може да се заговори за реално предоставени услуги. Тъкмо в това според мен се крие и корупцията. Получих и запитвания за това какво е заплащането, т.е. каква е стойността на далаверата. С помощта на колеги от районите уточних, че дохода на изброените по-горе от мен асистенти по 2 трудови договора и 1 граждански е около 3000 лева. Горе-долу толкова е заплата на кмета. Когато стана дума за кмета, възниква и най-същественият въпрос. Въпросът за неговото място и отговорност. Моите отношения с кмета са твърде сложни и за кратко обяснение. Само ще кажа, че те преминаха през това да бъде определен като близък сътрудник и най-важен коректив до последното обяснение. Освобождавам те, защото ти ми нямаш доверие. Аз съм му нямал доверие. Това е точно така. Това е първата и последната истина, която съм чувал от него. Но да се върна към неговото място, роля и отговорност. Читам, че за да се случи всичко това, първопричината е той. Жалкото е, че не го осъзнава. Той не осъзнава, че е допуснал, или по-точно казано, чрез бездействието си с предоставената му власт, е съдействал за това неговите служители. Служителите от неговия антураж да извършат споменатите по-горе действия. Допуснал е същите да образуват организирана група, която е действала в условията на сговор. Обособена, изолирана от останалите. Тук ще посоча, че за възможността за участие в новия проект Грижа в дома, почти никой извън групата не е знал. Независимо, че има специализиран отдел, който обхваща социалните дейности. Така нареченият кмет е допуснал според мен най-лошо в администрацията да се създадат условия на недоверие, подозрителност, на неприязен между служителите. В хода на проверките, вместо да се съдейства на проверяващите за достигане на обективната истина, е започнал лов на вещици, разследване не на виновните, а на невинните, дори открити заплахи срещу тях. Откъде Христов знае? Кой му е казал? Всичко това може да се определи само като отровна среда. Терминът не е юридически, но е красноречив. Много колеги, с които разговарям напоследък, ми казват, че ходят на работа без всякакво желание. Това, което ги крепи, е надеждата за промяна след изборите. Накрая и за дълго чаканите резултати от проверки. Аз поех ангажимент пред вас и ще информирам в подробности за тях. Истината е, че до сега до мен не е достигнало нищо официално като отговор. Може би следващата стъпка е да поискам официално съдействие от медиите. Това, което знае със сигурност е, че фактите от сигналите се потвърждават. За нарушенията по механизма лична помощ има доклад от Агенцията за социално подпомагане, ръководителят на механизма е уволнен и дори информирана прокуратура. От колеги от Столична община разбрах, че за резултатите от техния доклад е сезирана КПКОНПИ. Но това е всичко, което знаят до сега. Говори се за смут и дори за паника сред лицата. Накрая искам да се обърна точно към тях. От това, което съм научил от книгите, а и от житейския си опит, зная, че поклонниците на Златния телец загубват неусетно моралните си качества, като достоинство, чест, уважение към другите, лоялност към обществото. Ето защо моят призив към тях, ако все още поне малко от тях е останало, се е запазило, моля, напуснете администрацията. Вие нарушихте основните принципи, върху които тя се изгражда. Вие посрамихте район Маус. Вие сте позор. Благодаря ви за вниманието. Очаквайте следващия път да говоря с конкретни имена и факти. Благодаря ви.